Здравейте и добре дошли, аз съм Виктор Динчийски и с днешното видео исках да направя две неща. Първото от което е породено от това, че получи доста неприятни инфекции на дясната ми ръка и в момента с нея не мога да държа нож или да работя с тиган и така нататък. Но реших да използвам този мой временен недостатък, за да ви покажа, че може да бъдете креативни и няма нужда да се отказвате, когато имате някакви такива дребни лимитации. Така че днешната рецепта ще използвам само единствено лявата си ръка. С нея ще режа, с нея ще работя с тиган и няма да си помагам по никакъв начин с дясната ми ръка, така че ще бъде доста забавно. А второто нещо, което исках да направя с днешното видео е да ви покажа, че готвенето за абсолютно всички, независимо с какви физически недъзи или недостатъци може да има един човек. Така че смятам, че винаги, ако може да бъде креативен, може да вкара готвенето в своя живот. Така че исках да подкрепим и една благотворителна кауза на организация DTBG. Искам да предварително да кажа, че никой не ми е платил за това нещо, никой не ме е агитирал за него. Аз сам свързах с хората, те бяха изключително полезни, дадаха ми информация и ми дадаха възможност да използвам част от материалите, които те са поделили в техния сайт в това видео. Те се занимават с подкрепата на деца в неравностойно положение, деца останали без семейства, които са разделени от семействата си, деца с увреждания и така нататък в цяла България. Те имат изключително много кампании, работят доста години, но в частност днес исках да помогнем една кампания тук в град Пловдив. А това е именно кампанията им за изграждане на комплекс за ранно детско развитие тук в град Пловдив, като ще оставя линкове с информация долу в описанието на видеото, също така и в коментарите, и ще се опитам през по време на цялото това видео да ви представя малко информация, за да разберете с какво занимават хората и с какво ние можем да им помогнем като общност. Така че нека да започнем с видеото и ще се опитам да бъда възможно най-полезен, така че да разберете кампанията и да решите да я подкрепите. Благодаря ви, че гледате! Това са част от продуктите, които ще използваме за днешната рецепта, която ще бъде паста с тиквички, чери, домати и маслини, като иска да ви покажа рецепта, която все пак не е прекалено елементарна, за да мога да предизвикам себе си и също време е едно изключително вкусно и лятно ястие, което може да си направите в момента. Сега, докато ме гледате как се боря с тиквичките, исках да ви разкажа още малко за целите на тази кампания и какво се опитват да постигнат с изграждането на този комплекс за децата. Част от програмата в комплекса за ранно детско развитие ще включва работа с деца с трудности в развитието и недоносени деца, за които ще се изготвя индивидуален план за развитие, а според нуждите на децата ще има осигурени рехабилитация и консултиране, като ще се работи и с родителите, така че да се развиват родителските им умения и заедно с родителите и децата, за да насърчават развитието на детето. Ще се работи и активно за подготовката на бъдещите родители, като също така хората от комплекса реагират до 4 часа на подаден от родилното отделение сигнал за наличие на риск от изоставане на новородено, като предлагат подкрепа на майките в последваща грижа и отглеждане на детето до преодоляване на риск. Подкрепят се деца с затруднения в развитието и техните родители, семейства, решили да вземат изоставените си деца, осиновителни семейства и семейства на близки и роднини, като се създава мрежа за подкрепа около семействата и превенция на социалната изолация. Работят съвместно с училища и детски градини за превенцията на насилието и рисковете свързани с благополучното развитие, образование и здраве на децата. И още много и много и много полезни дейности, свързани с подкрепата на децата и техните семейства, така че сега спирам до тук с обяснението, може да прочетете в пълна подробност всичко, което ви споделям в техният сайт, така че надявам се да решите да го разгледате и да помогнете за тази страхотна кауза. Сега малко повече и за рецептата. След като си нарежете тиквичките, идва ред на това да си напълните една тенджерка с вода, да хвърлите вътре добро количество сол и да я оставите на котлона да заври, докато се приготвяме останалите неща. Така че на съседния котлон си поставете тиганче с малко олио и след като мазната се загрее си хвърлете вътре тиквичките, а след тях чери, доматите и маслините, като ако можех да използвам и двете си ръце, би ги разрязал на две, но сега не си струваше усилието, така че ги хвърлям вътре цели и след малко ще измисля как да спукам чери, доматите. Не забравяйте да си посолите зеленчуците, за да им изкарате водата малко по-бързо. Най-трудното нещо, за което не се бях сетил, не беше рязането, а това да си пусна газовият котлон, тъй като трябваше да натискам копчето с коляно, докато си припавам за запалката, но все пак се справих, но по-новите печки имат вградена искра с копчето за газ, но тази не е чак толкова модерна. По принцип не съм фен на това в домашна кухня да присъстват хиляди помощни джаджи и машинки, тъй като голяма част са лесно заменими с малко усилие, но в контекста на това видео бих посъветвал хората, които имат физически затруднения, да поразгледат в интернет за помощни инструменти за рязане. Има изключително разнообразни неща, които за тях биха били изключително полезни.
А сега, преди да съм си убил тегана с това нощи, с което се мъчих да спукам чери доматите, се сетих, че ще ми е доста по-лесно просто да ги натисна с дървена лъжица, така че опитах с нея и имах малко по-добър резултат. Просто исках да се спукат и да пуснат сока си, така че заедно с водата от тиквичките да образуват малко бульонче, в което да се задушат заедно. След като си ги разбъркате няколко пъти и са имали към 10 на минути заедно, може да си ги оставите за малко на страна и за да не трябва да паля газовият котлон втори път, просто ще си преместя водата за пастата на него и ще изключа електрическият котлон. След като водата ви завари, може да си сложите да ви съвари пастата, като днес аз ще използвам пене, тъй като мисля, че е по-подходяща форма за ястие, което е с по-малко сос, но може да използвате и макарони или спагети, кой каквото има. След като пастата е на 70% готова, може отново да си върнете тиганчето на котлона и да си довършим соса, в който ще си сложим пастата, докато тя се довършва на другият котлон. За да си довърша сосчето за пастата, ще си накъсам малко пресен босилик, който откъснах от растението си преди малко, което беше малко досадно, но поне не трябва да го режа, след което ще хвърля вътре няколко купчета масло и след това се опитах да разбъркам всичко заедно с тигана, но не от най-добрите идеи, когато тъщността в тигана стане повече, така че реших да мина към дървената бъркалка за сега. Тук в България сме свикнали да ядем паста, която е отдавена в сос, но днес ще да ви покажа един малко по-класически начин за хапване на паста, като италианците обикновено правят доста простички ястия с нея, като използват продуктите като сос, добавяйки към тях малко масло или някакъв млечен продукт и накрая правят страхотна емулсия от всичко с помощта на водата, в която се е варила пастата, тъй като тя има добро количество нишесте в нея, което спомага с хомогенизирането на всички течности в сос за ястието. Затова след като пастата ми е на 95% готова или с други думи al dente, директно ще си я приместя в тиганчето без да се старая да я прецеждам, по този начин заедно с нея ще сложим и част от богатата нишесте вода, която ще направи една страхотна емулсия между сокът от зеленчуците и маслото, след което всичко ще се покрие добре и ще стане адски вкусно. Така че след като си разбъркате хубаво пастата, ако можете похвърляте я малко в тигана, тъй като така е доста по-лесно да покриете всичко със сос равномерно и сте готови да сервирате и да хапвате. Днес няма да се старая много с презентацията, тъй като ястието само по себе си е достатъчно лятно и цветно, така че не му трябва много за да бъде красиво, така че просто си изсипя всичко в голяма чиния за споделяне и ще сложа няколко листенца пресен босилик отгоре. Надявам се рецепта да ви е харесал, но все пак не забравяйте да посетите сайта на DTBG, за да прочетете още кампанията и ако имате възможност да дарите, за да се осъществи. Приятен апетит от мен! И така, това е ястието, което успяхме да направим днес. Ще нареча нещо от сорта на пене с микс от чери, домати и тиквички. Като смятам, че се справихме добре, ястието изглежда много добре, след малко ще го пробвам, мисля, че се е изключително вкусно. Правил съм си нещо подобно в минало, така че смятам, че ще е много хубаво. Като сега искам да благодаря на Светлана Тоторова от Фондация за нашите деца, която беше изключително полезна с това да ми предоставя информация и беше изключително любезна от това да ми обясни всичко за фондацията, така че много ви благодаря на нея, благодаря за съдействието и отново искам да направя един апел към вас да подкрепите кампанията. Отново казвам, че ще му оставя всякакви линкове с информация, как, къде и защо може да дарите долу в описанието на видеото. Също така ще се постарая да има и нещо в коментарите. Надявам се да съм бил полезен. Като искам да направя и по-скоро един апел, отколкото предизвикателство към Миро от Готвене за начинаещи и Ани от Приказната кухня на Ани, също да ви покажат по една рецепта, използвайки само едната си ръка, като също мога да подкрепят една кампания, която на тях им харесва, не е нужно да е тази, но ако подкрепят тази кампания ще съм изключително благодарен. Няма нужда да ме споменават във видеото, не го използвам като някаква реклама, няма нужда изобщо да го свързвате това видео с мен. Просто ако имате желание, може да го направите. А всички от вас, ви моля ви, мой апел към вас е да подкрепите кампанията и да споделите това видео с възможно най-много хора. Споделете го с Сани, споделете го с Миро, но го споделете и с вашите приятели, за да могат абсолютно всички да разберат за тази кампания. И ако може едно 5% от хората, които видят това видео, да решат да подкрепят кампанията, аз съм предоволен, така че много ви благодаря. Няма да правя това видео за себе си, не ми пука дали се абонирате, дали ще харесате видеото и така нататък. Просто подкрепете кампанията. Благодаря ви, че гледахте и всичко хубаво от мен сега.